Здравейте, аз съм Теди и днес реших да ви направя клип на пребивки номер 2. Това означава, че имам нови пребивки и втори клип, който правя. Така, повечето неща са за училище, 3-4 не са за училище. И не съм отдарила за грим. Този път не съм си купила никакви неща за грим или съвсем подобни неща. В момента са за училище. 204 неща. Ако трите неща ще бъдат в едно, защото едно също. Да, нека да започнем. Да почнем по химикали. Тези два химикала, които майка ми купи, не знам откъде са, Петър ми ги купи и не мога да ви кажа точно. Сега ще отида да я питам и ще дойда. Така, те са по 20 стотинки, ми каза, от 40 дала, от всичко по-легче до тяхната работа. Да. Следващото е този химикал, който ще ви разкажа за него. Как се добих с него. Той е на Мики Маус. Значи, аз гледах буркат, дали има такъв, който търсих. И майка ми гледа химикалите. И вика, искаш ли този? Аз дори не го и видях. Аз бях надолу. И викам, искаш ли този? Пък аз гледах го, докато съм търся. Викам, вземай. Дори не го видях, че син, дори не видях нищо. Той е с 30 стотинки китайския. Този пак е от китайския, този вече го знам, защото аз си го избрах. Но не пише цената, аз вземам тези елегантна цена. Днес да пише много яко. Следващото нещо е това. Този химикал, който ми е любим, не знам защо. И от Хмелницки за 40 или 50 стотинки. Не знам точно. Следващото са тези моливи, които един вече го използвам. Да обърка се. Значи, ето ги, те са за едно левче, от всичко по левче. Купих си, значи те бяха в комплект за едно левче. Значи, сини, червен, розови, извинете. Вижте, това вече е такова. Гумичките наистина трият уникално. И зелени. 6 броя съобщо. Следващото нещо е това чиксо. Необикновено от всичко по левче за 40 стотинки. Там някъде беше. Следващото нещо е този пластилин на Естрала. 10 броя за едно левче от Office Land. Пък също понеделник ще ни трябва. Ще да си купя пластилин, а не глина. Или глина, или пластилин. Аз избрах пластилин. Защото 4-5 лева е толкова малко, 250 грама и няма смисъл. Има и подарък нощче. Което ще го ставя тук за всеки случай за понеделник. Значи цветовете, ще ви кажа цветовете. Бял, това е зелен, защо? Жълт, оранжев, червен, тъмно лила, ето този. Този е синьо, удобно синьо, светло лилаво, кафяво и черно. И аз реших че ги разбутах. Така, следващото нещо е това, което в принцип там не им чак толкова за училище, но
са тези кламери, които ние му научих номера на самият ни момент. Само да взема този мини и побирам малки. Той пак се откачил. И побирам малки. И това не съм научила номера. Дали ме за толкова малки и не е знак. Вижте колко е голямо и никога няма да се побере. Колкото си да го мъча, никога няма да се побере. Дадох 50 стенки на вятъра и от всичко левче. Ето. Вижте. Не се побирам. Но аз ще си купувам нов, затова ще си купувам голям, защото този ми беше за малко време, защото тогава ми трябваше. И не ми се даваше 12 лева, може би, за еднократно, но иначе не ползвам. Така, следващото нещо е и последният път, следното вечерите, са тези. Това е пластелин, който пак е от Офлан за 1,50. Те са в контейнерчета. Тези контейнерчета, която ще махна пластелина и ще слагам неща за декорация. Така изглежда пластелина. Значи смесих го и стана зелен. Всичко беше зелено. Това беше оранжево. Гледай, че това е синьо, не беше синьо, че е синьо капачката, но бяха зелени. Ставате ли си? Така. Това беше тъмно зелено, но повече приближено до зеленото. И това беше зелено, само че е тъмно. То не беше на нищо и последното нещо за училище са тези платнинки, които са на усмихнато човеченце и тук са сласти. И за 34-ти, който аз носям. И да, аз са яки. Тези ми са за физическо. И да. Така. Що нещо обожавам срещи. В принцип те не са моите, а на майка ми. По причината, че от дядо ми прави 2 години, откакто е починал. И ще ходим на гробищата и ние купуваме такива свещи. И налепят. Те са голяма опаковка. 14 броя. Ето тези купихме, бяха отдавна и купихме. Беше много яко мирише. Мага вече. Където топло и започва да се разтопява. И с лавандула. А те са с роза. Те са малко по-различно малка. Са го направили по-различно, защото една малка би трябвало едно и също такова, нали, тук само, че да имаше роза и да пише роза тук. Тук е малката. Но иначе са едни и същи. И последните неща са кисийки. Обожавам цветни кисийки. Всичко по левче 10 стотинки. Е това. Аз са яки. Следващата е тази, която е на точки. Тази по принцип е доста яка. И започвам да купувам декоративни. Да, тази е бяла на червени точки. Другата е доста любима. Бяха обувките ми. И другите неща от китайска. Да, се виждам. И пиши love
лове. Стоим такива на лове. Те не са сърца. Така. Ето така изгледа. Да, ето така. Това бяха продуктите, които се закупих от днес. Някои са от вчера и от онзи ден. Има само ето тези, мисля, от вторник, да. Тези моливи. Но не съм ги използвал, само един и затова реших да ги направя. Все пак нови пребивки. И да, това беше от мен. Чао!